На последното заседание на служебния кабинет преди предсрочните парламентарни избори на 2 април, премиерът Гълъб Донев призова българските граждани да отидат до секциите и да гласуват. Независимо с какво се опитват да ви сплашват, с машините, с видеонаблюдението, с бомбените заплахи по имейл, не е страшно да се гласува. Не продавайте гласа си и не се отнасяйте с безразличие към явлението купен вот. Това е предизвестена кражба. Политиците, които купуват гласа ви днес, утре ще откраднат от правото ви на по-добър живот. Вътрешният министър Иван Демерджиев успокои, че няма основания за притеснения. Службите следят ситуацията с отправените бомбени заплахи към учебните заведения. А всяка една секция ще бъде физически проверена 24 часа преди вота от служители на Министерство на вътрешните работи. По време на изборния процес, дори да постъпят сигнали за взривни устройства, няма как да бъдат поставени такива, тъй като, както казах, охраната ще бъде непрекъсната от събота до приключване, пълното приключване на изборния процес. Апелирам към хората спокойно да упражнят правото си на глас. Първо заседание имаше днес и работна група, която да изготви процедура за реагиране при заплахи с взривни устройства, отправени към критична инфраструктура. Органите на реда, заедно с партньорските служби, правят всичко възможно да установят източниците на тези заплахи и да ги неутрализират. Но към момента, това, което знаете и вие от нашите органи на реда, няма реални заплахи нито за образователната система, нито за изборите. Детайли за това как ще се процедира при бомбени заплахи в изборния ден от Централната избирателна комисия ще дадат в четвъртък.